обикновен граждан. Не става ние сега да ги живеем с всеки той там, където най-малко го чака. Самите тези производители на партия ние речените. Защото за да е сериозно това, което произвеждат. Нека кажа, че най-съдните партии е там, между писателите водят или по-скоро лични министерски следствени, не виждате, че го след това си слава. Беше бъде съжален. Просто трябваше да бъде значително да се случи. Че така ви кажа и да си служат. Бъде малко като търдови. Здравейте, вече официално добро утро, добре дошли в канала. Казвам ви добро утро, защото в момента при мен е 9:30, станах доста рано към 7:15 и както сами чувате, през цялото време слушам аудиокнигата, която ни се падна за месец септември. Тоест те са две и аз още съм на първата и трябва да наваксвам, затова използвам всяка минута свободна да мога утре да я приключа и да започна втората книга, защото и тя е много дълга, а ми се иска да съм абсолютно точна с книгите, защото миналата сесия не успях да приключа едната от книгите, тъй като я махнаха от Storytel и за това ми се иска този път да бъда много стриктна, като съм започнала да чета и още една книга, така че общо взето с това се занимавам. Чистих гримовете си, дезинфекцирах ги и така нататък, защото утре ще дойде моя приятелка да я гримирам и да й направя официална прическа. Предполагам, че тя няма да иска да бъде заснета, така че няма да ви показвам най-вероятно утре, но поне можех това да ви покажа, свързано с почистването на гримовете, което е нещо, което така или иначе правя и когато гримирам някой, след това повтарям абсолютно същото действие още веднъж, но няма значение. Важното е, че ще свършим работа. Днес ще ходя на лазерна епилация в 11 часа, така че имам още към час и половина. Мисля да хапна съвсем скоро. След това отиваме на лазерна. Имам супер резултати, много съм доволна, бих препоръчала на абсолютно всеки. Ако някой иска да посещава моето студио, съответно момичетата, които се занимават с мен, може да ми пише на лично съобщение в Instagram, за да им дам контактите и да се запишат час и въобще като цяло да им разкажа при мен как са нещата. Ако се интересува някой, просто да ми пише на лично съобщение. Друго, какво имаме да правим? Имаме да пуснем робота, да позачистим, защото след лазерната епилация ще се върна вкъщи и чакам да дойдат наши приятели вкъщи на гости и ще си направим един хубав следобед заедно. Ще хапнем заедно, след това ще гледаме най-вероятно американски пай, ще си светнем светенките навсякъде, ще си напукаме пуканки и ни чака един така спокоен, хубав следобед, който да прекараме заедно с приятели вкъщи. Когато е такова времето глуми, доста дъждовни и така нататък, това са ми любимите следобеди с филм, с примерно чаша чай, с пуканки, да мирише цялата къща на уют. Освен това съм сготвила и боб, така че ще мирише освен на уют и на боб. Така че отиваме след малко на лазерна и да видим дали този път ще ме боли.
просто любимата стая. Толкова е приятно, толкова е хелуинско и готино. Само ето тази част ви я крия, защото там си държа всичките бокуци общо взето. Трябва да си намеря нещо, което да оставя там като допълнително шкафче или етажерка, защото имам много неща, които ми трябват за вечерта. Искам там да е подредено, но трябва да го измеря и да отида до Икеа. Аз се прибрах току-що от лазерна епилация. Много исках да снимам, но имахме толкова интересни теми, които да си обсъдим, че просто тотално забравих и прецених просто, че няма нужда. Ще си говорим и ще си изкарваме приятно. 2 часа ни беше този път процедурата, тъй като си говорихме малко повече и фокуса ни се загуби на няколко пъти. Но аз съм на цяло тяло, как съм ви казвала, от тук до петите, едва ли не. Отнема ми около 2 часа някъде, между час и половина и 2 часа. Току-що се прибрах. Обядвах, защото стана доста късно, вече 1 часа и просто не бях яла и направо треперих вече за храна. Сипах си сега една количка и сега ще мина навсякъде пода с парцал, защото е много мръсно и чакам с нетърпение Саса и Роската да ни дойдат на гости, да гледаме филмче. Навън вали брутален порой, така че е идеално време за филм. Ето така съм подготвила мястото, на което ще гледаме. Всичко тук е изпрано. Помните предното видео? Всичко изпрахме, изчистихме, оправихме и просто нямам търпение. Ще пусна светлинките после. Между другото от Пепко купих ето това, което е много сладко, керамично и е просто разкошно. И вътре държа една такава свещичка, която може да се включи. Тя е мисля, че от Джъмбо, включва се и прави така много хубава атмосфера. Така че, когато дойдат, ще пуснем всичко, ще пуснем светлинките и ще стане разкошно. Искам да ви покажа нашата киностая, как изглежда. Ето така, това съм го пуснала. И съм пуснала светлинките. И ето тук ще бъдем ние. Започнах да готвя едни пилешки филенца за гостите ни. Ето тук са и отделно бях направила бобче вчера, така че има и боб. Приготвила съм за мъжете купички. Тук съм приготвила и airfryer, защото ще ми донесат картофки и всичко ще бъде супер. Поизчистих малко и подредих тук. Имам подарък за Саса и те са много сладки, съм ги купувала от Тему. Са много готини, има най-различни животни. Мъфинчета съм оставила, разни други неща. И само чакам гостите ми да пристигнат. Кажи, Хера, какво става? Sometimes I get cranky when I know I have a big test to study for. Yeah. What's your name? Michelle. Okay, Michelle. Do you want to be my date for the prom? Really? You seriously want to go with me? Втория американски пай. It's just that. You see, this is actually my first time. No, it's my first time. Най-хубавите неща е, когато гостите ми решат да останат да спят вкъщи, защото явно им е било добре, явно са се чувствали приятно и са така откликнали на моята покана. Много обичам, когато някой спи вкъщи, защото е изключително удобно. Затварям ги в другата част на апартамента, там където работя, знаете, и си имат абсолютно всичко, от което имат нужда, включително кухня, баня, туалетна, хол, балкон, абсолютно всичко. И ние от тази страна имаме абсолютно същото. И аз ставам най-рано сутринта, не искам да будя всички, може някой, ако иска да си поспи до 12 и така нататък. И сега станах да направя една баничка. Вече съм направила айряна. Подготвила съм тук масата да гримирам моята приятелка Елеонора, защото няма как да е оттатъка, тъй като имаме гости. Подготвила съм кафеварката за кафе. И чакам първите събудили се да дойдат. Събудих се в 7:15, но сега е 8, защото мисля, че днес ще си довърша сигурно с книгата. Остава ми час и 50 минути. Ако успея сега да изслушам 50 минути, после ми остане само 1 час, ще е чудесно. Елеонора ще дойде в 9:30. Вече съм си направила фрапето. Много щастлива. Вълшебно.
И след малко ще извадя баничката и ще ви я покажа. Вчера, между другото, гледахме Американски пай, първа и втора част. Те не бяха я гледали и аз бях потресена. Спукахме се от смях, знаете, гледали сте Американски пай. Спукахме се от смях, беше много весело, много готино. Просто трябва, ако вие сте в двойка, задължително трябва да се намерите други двойки, с които да си общувате, да си гледате хубави филми, да си говорите за готини неща. И така, вчера се спукахме да ядем, спукахме се да пием коли, да ядем пуканки и така нататък, но някой път се случва такива работи. Днес сутринта пак ще си хапнем вкусно, т.е. аз тези неща не мога да ги ям, но те ще си хапнат. Аз пък поне обичам да готвя и ми е кеф като някой ми яде храната, така че нямам никакъв проблем аз да не опитам дори. Така че това е за сега. Чакам Елеонора, чакам другите да се събудят. И ми беше много хубаво. Много ги обичам тези хора. Произведенията на тези наградени съчинители лежаха с години в книжарското складове, докато тихо и пред тях. Но безспорно един от най-силните запад. Щом кока е вързан и е в такова състояние, значи чистенето си е заслужавало. Имам още неща, пералня, още една да пусна с палното ни бельо, тъй като така си чака матрака и си почива малко и си диша. Гледам неделята да оставя матрака максимално дълго време така на въздух, за да може така да вдиша въздух и след това ще изсъхнат чершафите с хубавите тикви и ги слагам обратно, за да ни е празнично и хубаво през цялото време. Чакам си и покривката да ми бъде изпрана и да ми изсъхне, за да си оправя кухнята, но като цяло станаха дребни неща. Сега е 1 часа точно и смятам да приключа този влог и да се насладя на една хубава почивка, докато оправям другите дребни неща. Ще полея и цветята и започваме седмицата ударно. Имам още много неща да ви разказвам, защото тепърва започвам курса по английски. Много се вълнувам, ще ви разказвам и за него, ще ви разказвам за езици, ще си говорим за това. Но да, освен това ще събера в един момент едно цяло видео, свързано с тревожността, паника, атаките, нещата, през които аз съм минала до момента, за да може да има едно събрано видео за вас. Знам, че ви е интересно, предполагам, че ще ви бъде и много полезно. Ако някой все пак се намира в този момент в подобна ситуация, нека да ми пише в Инстаграм, ще му дам съвети как да се справи в момента, ако имам паника, атаки и така нататък. Но като цяло смятам, че ще е полезно да направя едно отделно видео. Просто трябва да събера малко сила, смелост, информация, за да мога да съм максимално полезна. С вас ще се видим в следващото видео.